Здравейте и добре дошли в един от моите клипове на Майнкрафт. В този клип ще играем Skywars. Както в момента виждате, имам оригиналната Майнкрафт и мога да играя в сървъри. Това ми е първия ден и сега ще пробваме да играем Skywars. Нека да започнем. Макар че не съм много добър и винаги ще ме убиват сигурно от началото. Няма значение, нали? Важното е да се забавляваш. И да започваме. Пускай ме! Пускай ме! Шегувам се. Добре. О, хубав терен ни се падна. Защо има някои, които имат по 2 честа, някой само седи? Не, това да не... Добре. О, добре, супер, добро начало. Това ще ми трябва да стои ето тук. Така. Обе, добре. Имам такова. О, не. Така, така. Значи... О, бе, не! Не, don't shoot me, please. Не! О, леле, не. Гати, изложих се. Много се изложих. Много се изложих. Съжалявам за това. Излагача съм и голяма. Дори се чуда изобщо. Остави. Да забравете това, което казах. Хайде да почвайте, нямам търпение. Искам да изляза. Пуснете ме! Пуснете ме! И не знам защо са... Олеле! О! 2 честа! Олеле! Супер! Значи взимам това ще ми трябва, това тебе те взимам, слагам тук. О, трудно се разпределя много! Ще слеза долу да не ме целят изроди. Не изроди, други играчи. Това е много обидно да ги нарека изроди. О, не! Как ме целят с топки от... С топки, с... Окей. Не. Don't shoot me, please. I'm so scared. Кой ме цели? Няма да ме целите. Няма. Чук цели. Ако ме целите... Съжалявам за това. Леле. Малей. Добре. Дишай, Илия. Няма да ги килнеш в истинския живот. Спокойно. Само да са ви килнали още веднъж. Ще ви видя сметката. Яко. Това не знам за какво ми е. Значи ще взема се пак. Значи това ще го сложа тук. Това не ми е нужно. Това ще ми трябва. Добре. Да видим в другия чест. Леле. Искам там, изпрати ме там. Не падай, не! Защо ми го причиняваш? О май гаднес. Защо ми го причинявате? Този път няма да загубя, Няма да загубя. О, тези неща ми трябва тук. Айде, бързо. Добре. Отваряй. Меч, добре. Кирка, добре. Лък. На лице. Такова. На лице. Ако съм гладен. На лице. Резерва. Ако съм на лице. Не ме цели, моля те, не ме цели. О, на лице. Това ще го сложа. На лице. И на лице. Добре. Ето те. Добре. Алеле. Имам златна ябълка. Алеле. Айде. Не трябва да умирам в тази игра. Добре съм се развил тук. Не бива да... Добре. Имам такова. Добре. Не! Don't kill me! Не! Казах не! Вие сте лоши хора! Не! Лоши! Не ме стреляйте! Не, I'm scared!
Къде сте? Няма да дойдеш. Айде! Уху! Не! Не! Нямам повече. Гад. Каш. Сериозно? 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 Каш. О, яко имам. О, май гаднес. О, гаднес. О, май гаднес. О, май гаднес. О, май гаднес. О, май гаднес. Бързо, бързо, бързо. О, Diamond Sword! Яко, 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 яко. Яко, яко. Аз тук ще дебне, изчакам някой да дойде. Трябва да си направя блокада. Ще си направя една барикада с... С следа ще си направя барикада. Ето, барикада. Искам, не те искам тебе. Махай се, махай се. Махай се от живота ми. Добре, къш. Ало, супер. Спринг. Тоест... Айде връв. Добре. Няма да ми бив на те никога! Така... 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 Ево ми... И не мога да го хвана. Не е възможно просто. Няма да ме целиш! Не си го хвърли! О, да, и още веднъж се извинявам, че скинът ми е на жена. Просто... Не знам... Пишете ми в коментарите как се изменя този скин. Смотан, че вече ме ядосва много. Така, колко станахме? Той е чака ли? Ще ме атакува ли? Хайде, искам да победа в този ган. Ако победа, ще бъда много щастлив. Аре, няма да ми... Ело ми. О, аз имам Diamond Sword. И няма да ми килнеш, защото аз имам Diamond Sword. Diamond Sword. Сега няма и да падна. Хо-хо. Да се гръмнеш. Да се гръмнеш от тят. Дами и господа, може да спечелим. Възможно да спечелиме. Нямаме стрели. И... Това беше много жалък опит. О, се крия. Значи тук играят Xbu... не знам, тук нещо пише. Остави. Добре. Хайде. Идвай ми. Къде си? Оле. Паникьо съм там. Don't kill me, please. Don't kill me, please. Please. Имам си стрела. Където ти я изстреля! Извинявам се за това. Аре, оцели ме, айде! Айде, опитай се! Айде, опитай се! Кой? Защо ме мъчите? Как успя? Аз бях с диамантен меч! Ще отмъстя за себе си. Хоп. Добре. Да вземем това. О, не те искам тебе. Да вземем това. И това. И това. Не можем да крафтваме нищо, мисля. Не! Кой? Да, много умря. Няма що. Хайде.
Хайде, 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 ела назад, ела тате, ела. Хайде, хайде ми, ела ми, хайде бе. Това планира нещо. Бум! Ааа! То не е там умрял. Дано да ми стигне. Стигне ми, моля те. О, гад. Не, това е твърде рисковано. Защо? Не, това е батин. Не. Това е последна битка, се пробвам. И да не ви омръзне. Надявам се да не ви скуча. Не е скучно това, не е скучно, интересно е. Вижте, че... О, слънчево затъмнение. Лунно затъмнение. Хайде пускай. Искам. Казах искам. Кога ще почнем? Как? Окей, let's start it. Let's get started. Samantha live... не мога да прочета. Has joined the game. Добре. Дами и господа, имаме Iron Man. Така е по-лесно. Добре. Значи, кое е по-силно? Това е едно като броня, това е две като броня, значи това те махам, значи слагам така, значи тебе те взимам, от тебе със сигурно... Не! Кой? Не смей! Не! Така завърши един от моите епизоди на Майнкрафт, който на Skyward са ни килват постоянно. Надявам се друг път да не ни килват повече. Мисля, че ще имаме и Hunger Games епизоди, и мини геймсове. Сега следвам много по-интересна поредица. И гледайте, абонирайте се, харесвайте и бай!